Ехо YouTube, как сте? Отиваме на приключение в реката с GoPro и дрон и хубаво време. Спирка за вода и храна. Гумата ни е във въздуха, ако може да видите. Нашия шофьор! Можеш ли да изкараш? Ето вече на земята. Ето. Качвам се. О, да, тук съм, тук е и там. Вече пристигнахме на реката и сме готови да се гмурнем в нашето приключение. Буквално. Нашето малко приключение. Мислех да снимам и по пътя на връщане, само че спах през цялото време в колата, така че не можах. Дано ви е харесало, беше уникално преживяване, никога не съм скачал в река, така че да, мерси за гледането.